Уважаеми гости, преподаватели, уважаеми студенти, винаги на откриването на учебната година на Тракийския университет е слънчево. Затова ви пожелавам една усмихната, слънчева и ползотворна учебна година. Бъдете живи и здрави! Тракийския университет е гордо за Стара Загора. Развивайте го, поддържайте го и най-вече развивайте себе си, защото България има нужда от млади хора като вас, които да учат, да успяват в живота и да теглят държавата напред. Благодаря ви, живи и здрави, бъдете още веднъж!